Здравейте хора! Честит 8 март на всички жени и най-вече майки. Днес ще ви покажа картичката, която ще подаря на мама. И ще ви прочета какво пише в нея. Писмо до мама. Мъничка, мъничка моя, весело зайченце, котенце сиво, скута на мама сега се е свило. Зайченце бяло, котенце мило, скута на мама сега се е свило. Твоята главичка на моето рамо, можеш ли ден да прекараш без мама? Мама в чашката мляко налива, сплита косите на плитка красива, кърпи чорапи с пробити петички. Мама се гризи за всичко. Кой ще разкаже на моето момиче как тъй луната на сърче прилича, как се превръща водата на пара и самолета от кого ли се кара? Има ли в спътника истинско куче? Мама, попитай и ще научиш. Но след години ще станеш голяма. Умните книги сама ще намираш. И ще рисуваш и ще бродираш. Дългите плитки ще сплиташ самичка. После ще литнеш и ти като птичка. Умна и силна ще стигнеш далече. Можеш без майка си вече. Мама ще бъде с коси побелели. Тихо ще пази две детски кордели. Ще се тревожи и скришо ще плаче, ако не носи писма раздавача. Друго не трябва, 3 думи само. Добре съм, мамо.